Какво губим и какво печелим на 3 март? Това е темата, по която днес ни гостуват двама видни професори. Драгомир Драганов, историк, и професор Стефан Карастоянов, който е геополитик. Здравейте и добре дошли. И честит празник, всъщност. На кого да честите? И на двамата? Или... И на вашите зрители. И да сме живи и здрави още толкова, колкото ще празнуваме днес. Правилно ли зададах въпроса какво губим и какво печелим на 3 март? Това е един в интерес наистина спорен въпрос. В смисъл, ние печелиме. На 3 март започва третата българска държава. Слава Богу, върви и до сега. От друга страна обаче, аз съм убеден, че моя колега и приятел, професор Карастоянов, ще докаже, че и доста пари сме загубили. Аз, разбира се, като историк бих казал, Русия не е дошла тук само от такива благородни, прославянски чувства. Дошла е да си сложи ръка върху проливите. Няма какво се лъжа. Дошла е да си махне един вековен противник. Но това е хубаво. Дошла е да вземе някакви пари, нали така, професор? И пари, и територии. Но от друга страна ние какво? Ние пък сме спечелили нашата независимост. Началото на сегашната ни държава. Професор Карастоян. Аз се радвам, че сме с моя приятел Драго Драганов тук, защото се познаваме от отдавна. И мисля, че това, което той каза, в някаква степен е вярно. Но не е вярно, че се поставя началото на нашата независимост. Поставя се наистина началото на една поредица от договори, от разговори. И това ми дава така повод да кажа, че 85-900. 3 март е една особена дата, за мен поне. За съжаление, тя разделя нашето общество, нещо, което не е добре и в днешно време. Защото е национален празник, а националният празник не би трябвало да разделя. Националният празник трябва всички да го приемат, защото той, щом е национален празник, значи той има основание в българския народ да се радва. Но защо аз не бих се зарадвал особено на тази дата? Защото тя е свързана с политиката на европейските държави, така наречените велики сили, с факта, че след Виенския конгрес, който става под ръководството на княз Метерних, се установява един ред в Европа, който ред, за да има промяна в него, трябва да кажа, че зависи от всичките тези велики сили, от тяхното единодушие и съгласие. Или казано по-иначе, съдбата на народите, не само на Балканите, а и въобще в света, зависи от благоволението на така наречените велики сили. Абсолютно, абсолютно е прав. Ма и след 90-те. Да. В този ред на мисли си позволя да кажа още няколко думи. Сега, почти 40 години до 1854 година Европа нямаше голяма война, благодарение на това, че този свещен съюз се налагаше едно равновесие. Реалполитик, която практически беше нарушена с Кримската война. Няма да се спирам на нея, но все пак ще си позволя да кажа, че Кримската война постави някои ограничения на Руската империя. Тя загуби тази война. И то беше свързано с това, че няма право да покровителства славянските народи в Османската империя, няма право да корабите и да преминават през проливите и така нататък и така нататък. Тоест, още тогава се поставиха основите на един бъдещ конфликт, който беше опитан така да бъде туширан с така наречения съюз на тримата императори, който става дума за германския император, за руски и австро-унгарския император през 1872 година. Но, така или иначе, за съжаление, на България и не само на България, на всички балкански страни, нашите съдби бяха определени именно от тези политически играчи. И накрая все пак ще кажа, че Русия винаги е имала голяма роля в европейските работи. Нейната външна политика е била в много направления, но особено важно за нея е било на така нареченото Балкано-черноморско направление, което практически е свързано с идеята за панславизма, за който ще си позволя след малко да говоря. Вие споменахте, професор Драганов, че тогава се поставя независимостта. Но защо тогава 22 септември, доста по-късно всъщност ние празнуваме собствената си независимост? И в този ред на мисли, като се повдигна и вашия колега темата за това... Защото след 3 март идва Берлинския конгрес, който отново ни смачква. Значи аз се чудя
дали да се сдърпам с моя приятел Стефан, защото ние сме с 40 години. Толкова. Дали да се сдърпам или по-скоро да се съглася, че една малка или в конкретния случай на 3 март създаваща се практически чисто нова държава, тя зависи тотално от интересите на великите сили. И тя започва малко по малко след това да си върви към своята реална независимост. Колко е била реална, може да го спорим до кога? И след 10 ноември, нали? Да. Не, в интерес, след 10 ноември 89. Да, ясно. Но така или иначе тогава българите наистина започват да се чувстват като така, за съжаление, общност в една усъкатена България. Професорът донесъл вашия колега Крастиян. Донесъл е страшно много карти. Ние ще ги покажем Усъкатена. сега. Значи, мой приятел, професор Николай Генчев, казваше, Берлинският конгрес ни прави една държавица сплескана от двете страни на Балкана. Което е много тъжно. И което е истина. Което е истина, още по-тъжната истина, че ние до сега не сме успели да си възстановим. Аз ще се радвам, ако Стефан покаже всичко. Да, ето това е. Още не може да си го възстановим. И никога вече няма да си го възстановим, защото след 1945 година има един принцип, международно признати граници, те са това и край. С Богом. Това е първата карта, тя е от 1870-1877, която сега ще покажем. Да, това е една карта, която показва, тя е от една моя книга, Политическа география и геополитика, която показва българската екзархия според Фермана от 28 феврари 1870 година. Значи на нея личат границите. И веднага искам да кажа, националните държави на Балканите изживяват своя момент на възстановяване. Първо Сърбия след сръбското въстание в 1804 година, второто сръбско въстание, след това Гърция. И във всички случаи Русия се е намесвала. Във всички тези случаи Русия се е намесвала, затова защото, пак повтарям, това е едно от най-важните нейни геополитически направления. Югоизтока и стремежа да се възстанови в някаква степен не само влиянието, ами да се завземе територията на проливите, Босфора и Дарданелите и естествено Цариград. Сега, защо показваме екзархията? Това е било и наша мечта, деца. И наша на времето, да. По-далечното минало. Сега, аз сигурно ще получа така опоненти по повод тази моя теза, но нашето национално възраждане започва именно с тази граница на българската екзархия. Това е еманация на българския дух, това е културно-църковно възраждане и то е постигнато с мирни цели. Тоест, цариградските българи, там са живели 30 000 души, според Тончо Жечев. Най-големият български град е бил в пределите на Османската империя. И не само това. Борбата е била повсеместна, най-много в Македония, впрочем. И трябва да кажа, че това за мен, а надявам се за всички българи, които в момента ни гледат на този ден, става ясно, че доброволно се присъединяват отделните епархии. Значи с Фермана се дават право, тук много добре личи, кои територии са първоначално признали границите и са влезли в българската екзархия, след това тези, които допълнително са влезли и тези, които признават върховенството на българската екзархия. За мен това е началото и на политическа автономия. Казвам го това, защото екзархийските съвети, които са създадени тогава, дават възможност за участие в мирските, светските дела. Значи, с две думи, това крило в нашата национално-освободителна обстановка по това време е постигнало огромен успех. Наред с това има радикално крило, което знаете, че е било за революция. Тази революция се осъществява и напусто някой счита, че тя не е била успешна, не е била голям. Против великите сили, така наречените велики сили, обръщат внимание на българския въпрос. Той става част от европейския въпрос, от източния въпрос. Благодарение на това, че се гиват много хора, по неуточнени данни между 30 и 50 хиляди души, а не 10, 12 или 15. Ние още не знаем точния брой на. Значи ние сме практически от най-репресираните европейски народи от това османско
присъствие, както някои го наричат неправилно. Аз го наричам. Владичество. Его го наричам. Защо обаче има робство? Защо обаче този термин се бяга от него? Защото така много и политици, и историци твърдят, че има много по-жестоки робства дори и в Европа и че не би било коректно да го наричаме робство, а потисничество. Не. 500 години си било много сериозно робство. И ако погледнем Батак, нали, 76-та, ще видим, нали, ще видим, че си е било робство. В интерес на истината, аз с Стефан съм готов. Извинявайте, че му казвам Стефан. Да, вие сте колеги, познавате се твърде отдавна, за да фамилиарничате, дори в едно телевизионно предаване. Да си говориме с часове по всичките тези неща. И сте съгласен или имате ли различия? Да. Съгласен сте. Ние сме колеги и заради това трябва да имаме различия. Тогава стигаме до генералния въпрос. 3 март ли е датата за национален празник и освобождаваме ли се? Освобождаваме ли се практически? Извинявайте, тук също има едно много деликатно положение. На 3 март някой нас ни е освободил. От какво? От османското иго. Не попадаме ли обаче под друго иго? Попадаме след това по 2 ига, за които, между другото, Стефан премълчава много тактично. Не знам защо. Защото като говори за Виенския конгрес, що не говори за Австро-Унгария? Що не говори за Германия? Що не говори за Великобритания? Добре, ще кажем нещо и за тях. Добре, той си говори само за Русия. Тук може наистина да си спориме и така нататък. Но наистина това е един спор. Вие видяхте, че аз се съгласих на няколко пъти с професора. Парите, които България реално ние не сме стигнали дори до тях. Не сме ли? Не сме стигнали все още до тях. Аз виждам, че е приготвен следващия документ. Просто добре, това аз тогава млъквам, нека той да го каже. Сан-Стефанския мирен пак е станало със съгласието на Австро-Унгария, Германия и Великобритания. Трябва да се признае, че Австро-Унгария има своите интереси на Балканите. Това, което прави Драго забележка. Наистина, тя се стреми да овладее Босна и Херцеговина. Руската империя в тайно споразумение се съгласява с това, но и двете държави в тайното си споразумение се споразумяват, цитирам, да не се създаде голяма славянска държава на Балканите. Обаче не визират точно коя. И аз бих допълнил. Австро-Унгария има предвид Сърбия, а пък Русия има предвид България. Ето вижте откъде тръгват нещата. Българският народ приема така нареченото освобождение, според мен, е възторжено. Не е имало човек, който да не се радва на това нещо. То е документирано в стотици книги, статии, спомени, какво ли не. Аз мисля, че този възторг е бил оправдан, след като толкова години си чакал нещо. В същото време, дори граф Игнатиев, който е бил главният преговарящ в дивана султанското правителство, не е знал за някои тайни споразумения, които граф Шувал в Лондон сключва от страна на британското правителство и царя, руския цар. Те категорично и двамата са на мнение, че такава държава голяма не може да има и няма да има, договарят се и така нататък и така нататък. С две думи, Сан-Стефанският договор за мен е един блъф. Една измислена илюзия, която в никакъв случай не представлява нещо, което е свързано с българските национални интереси. Това е картата, която вие сте ни донесли и сега ще покажем. Покажи. Тази ли? Тази. Голямата България. Това е карта Сан-Стефанския. Сега, Сан-Стефанският договор, между другото, преди това аз пропуснах да кажа нещо за Цариградската конференция. Уникална конференция. За първи път европейския концерт от всички велики сили, тогавашни, включително Русия, Великобритания, Германия, Австро-Унгария, Италия и Франция, признават наличието на българския етнос и на бъдеща българска държавност. Нещо повече. Те в голяма степен се съобразяват и се съгласяват с това, което ние наричаме граници на българската екзархия. За мен това е международно признание от международно правен характер. Но
Сан-Стефанския договор, между другото, този проект е изготвен за предвид... Екзархията имаш ли? Не екзархията, на Цариградската конференция от 3 души. Найден Геров е единия, Юджин Скайлър, който е лисенция по международно право от Колумбийския университет, и княз Церетели. Тоест, те 3 души, особено за мен е интересно присъствието на американец в това нещо, но това е друга тема. И така, когато се работи върху така наречения Сан-Стефански договор, всички, които го работят, много добре знаят, инструкциите са ясни от Горчаков, който ръководи външната политика на руското императорско правителство, че това е временен. Това е един договор, който в момента има за цел само и единствено да спре военните действия. И се започва разпокъсването на българското... Капитулира Турция. Така. Турция капитулира, да, но се започва, ето вижте, Русия, въвеждайки принципа Divide et Impera, раздели и владей, едни 15 000 квадратни километра населени, изцяло с българско население. Това е Онгъла, Северна Добруджа. Да. Той е даден на нашата съседка. Румъния, тя дори не го е искала. Но от своя страна тя взима от Румъния и Южна Бесарабия, която преди това пък е дадена. След това на нашите приятели, братя, сърби, които не допускат сега на паметника на Василевски в Босилеград, дават Нишко, Пиротско, не още, а Лесковско и Прокупле. Т.е. по Моравието. Ето, тази река се нарича Българска Морава. Тук мисля, че се вижда. Това е нещо, което... защо не се спомена? Не знам по какви причини. Но за да не бъда голословен, искам да кажа, че от българска Сърбия взима от България още преди това, покажете тази карта, ако обичате, от Хати Шерифа, един ферман, който султан издава в 1833 година. Неготинско, Зайчевско, Кнежевско, Алексинатско, Крушевско. Какво да говориме? Откъсват се реални късове от българската етническа територия. И то съзнанието на великите сили. В случая съзнанието и изричното настояние на Русия. И пак стигаме до въпроса. Имаме ли повод да празнуваме на 3 марта? И само териториални ли са загубите? Мисля, че това е още по-съществен въпрос. Ама преди това не сме имали териториални придобивки. Нали да го кажем така? Но сме стигали до Бяло море, както каза професор. Не, става въпрос, че до, в смисъл, 500 години преди 1878 ние не сме имали териториални придобивки, защото не сме имали територия. Значи, няма историк, който да не е и малко националист, или да го кажем, крупен патриот. Аз изключително много се радвам, че и моят приятел, пак подчертавам, и колега, е крупен патриот. Даже малко оттатък, където се вика, отива, но не го критикувам за това. И аз изключително много скърбя за всичките тези териториални загуби, които показва, нали, наглед, че ние сме понесли. Но все пак ни е останало някакво парченце земя. Айде, дали поета ще го каже като една човешка длан или еди какво си. Останало е, Стефане, нещо. Откъдето е тръгнала новата ни българска държава. И заради това аз казвам, дайте да празнуваме 3 март с всичките уговорки, че ми е неудобно. Ако го бяхме направили с въстание, ако беше както в Италия, както в Гърция, ние да се освободим, щеше да ми е още по-голям кеф. А защо не 22 септември? Защо не 6 септември? Не са ли по-национални тези дати? Които мисля, че и не ни разделят. Мога ли да ви помоля да отговоря в някаква степен на това, което той каза? Ни остават само 2 минути, така че... За съжаление, вижте, Сан-Стефански мирен договор, за голямо съжаление, много хора не са го чели. Пожелавам всеки да го прочете, за да види, че той налага една продължителна и неопределена окупация на България от руската армия. Така ли е записано окупация? Окупация. Думата е окупация. В Сан-Стефанския договор. И в Берлинския договор е записано същото. И това е нещо, което е смущаващо, много силно смущаващо. Без международен контрол. Значи идеята за
така наречената Балканска област, както се нарича между отделните руски дипломати, или за Дунайска губерния, аз мисля, че е много важно това да се види, че целта към проливите, извините ме, целта да се овладее този хинтерланд е била най-важната цел на руското военно и на дипломатическо и въобще политическо ръководство. Сега, и тук имаме един указ на княз Александър Батенберг, в който той подписва заедно с руския император една конвенция, на която ние, освен че сме окупирани, освен това, ние трябва да заплатиме сумата от 10 милиона 618 хиляди книжни рубли, което представлява една огромна сума от 3 тона и 700 килограма чисто злато. За млада България, без данъчна система, без парични ресурси. Може да си представите каква тегоба е да издържаш 50 хилядна армия, 6 пехотни и 2 кавалерийски дивизии. Това е нещо, което според мен довежда до фразата, която казва Антим I, след като го вършат от заточение от Анадола. Той се среща с един руски дипломат и казва: абе, вие русите ни освободихте от турците, ама от вас кой ще ни освободи? Това е добре, като за край на разговора, вие нещо да допълните, професор Драганов. Аз много се радвам, че професор Карастоянов показа този документ. Той сред историците е ужасно известен. Да, знам, че е известен. Просто ни беше забранено да се показва. Стотина години или колко там да се показва. Но въпреки това се връщам на моята първоначална теза. Секунда. На 3 март България получава своето парче земя. Да. С всичките тези други... Окъсана от всякъде, окрадена, ограбена. Но получава своето парче земя. Така че да живее 3 март. Добре, благодаря ви за този дебат. Мисля, че беше интересен и за нашите зрители, и за всички онези, които са забравили тези моменти или пък никога не са ги знаели. От на историческите справки сега продължаваме.